Е, не ги правят като едно време. Друго си усилвата 82-а година, друго си е 32-а година, друго си е старите, нали, смисъл, не ги строят като едно време. Но не е точно така. Смисъл, здравейте, приятели, аз съм Тони и днес ще ви представя един продукт, който дизайна му е направен през 1982-а. Или тогава Тони е бил на минус 9, но това е друга тема. Това е усилвата от Musical Fidelity, именно A1 модел. Много класически модел, който е 1982 година. Много от вас и аз не сме били родени тогава, но то, защо го пресъздава? Защо пак излиза този продукт? Ами, най-просто казано, защото е хубав, защото е чист усилвател, който е хубав. Какво го прави този усилвател толкова хубав? Първо, това е клас А усилвател, което ще означава за тези от вас, които са ориентирани към екология, спестяване на енергия, това не е за вас. Защо? Защото 130 вата харчи и получавате по 25 вата изходна мощ на канал при 8 ома колони. При 4 ома, разбира се, са по 2. Сега някой ще кажат, то 100 вата, в смисъл аз имам усилвател за 350 лева, 400 лева, който приемаме 100 вата, 200 вата, 300 вата. Да, ама не. Мисъл, ватовете, това, което ще направят, е просто да звучи по-шумно. Няма да го направи да звучи по-хубаво. Разбира се, сега ако колоните искат, примерно, 400 вата мощ, това няма да успее свържи с вас, нали? Но това, примерно, е перфектно за много от форстендингите, много перфектно е за някои от букшелфовете, в смисъл, повечето букшелф колони, и е просто хубав аудио, чист аудио продукт. Сега, това не е ефтин продукт. Това не е усилвател за 200, 300, 400 лева. Той е над 3000 лева, значително по-скъпе, но си заслужава. Он е според мен. Имаме този огромен релтан, който в Мюнхен точно тази година ги питах. Първият оригинален дизайн беше малко по-голям и него е една от рекламите, които много ми харесваше, че може да се изпържи яйце. Това слагаме едно яйце и се изпържваме върху това. Това, понеже са променили малко в дизайна, в компонентите, по-точно не в дизайн, дизайн са абсолютно същия, и вече не може да изпържим яйце. Буквално 2 градуса ни делят, ама в смисъл става доста, доста горещо. И че при солидно натоварване това става много горещо. Именно там отиват тези допълнителни ватове. Нали? Ние като ги взимаме тази енергия от електропреносната мрежа, те трябва да отидат някъде. Нали? Тази енергия, предполагам, сте учили в училище, тя, енергията не се губи, тя се трансформира под формата на топлина и излиза отгоре. Отпред имаме няколко бутона. Имаме бутон за включване, разбира се, on-off. Имаме скрол, който е за усилване и намаляване. В комплекта е включено много малко дистанционно, което, за съжаление, някъде загубихме в момента и трябва да го намерим. Но той има само усилване, намаляване и мют. Тъй, че нищо кой знае какво. Имаме и директ режим. Каква е идеята на директ режима? Първо, идеята му е, че ако вашия източник карва много високо ниво на сигнал, именно идеята на този директ режим е да ги намали с 10 децибела. Много добра работа върши и лично за мен много ми харесва. В смисъл, просто и чисто на звук, пробайте го, заслужава си. Имаме вече 5 източника, може да избереме. Имаме и фоно. В смисъл, фоно като фоно за грамофон, известно като RIA корекция. Имаме 5 стандартни чинчови входа и един, който е за фоно. Нали, за фоно преосвято, то поддържа и MM и MC дози. За MM и MC дози си говорим в друго видео. Изходите, нека да ги погледнем малко отзад. И това не е лекичко, това е 10 кг и половина. Мисля, солидно си е. Имаме изход като предусилател, може да го ползваме. Примерно, че ако имате активни колони, които нямат предусилател, а са само с крайно стъпало. Примерно, Genelec, G1, G2, G3, всичките нямат предусилател. Именно тях може да включите към подобен вид усилвател. Честно казвам, не би го направил, но имате възможност. Можете също така и с към тейп да го вържете, което е нещо наследено от стария дизайн. Дали се ползва, дали не. Сега, вие кажете, ползвате ли още тейп? Интересно ми да разбера. И стандартни конектори за пасивни колони, като тук може да сложите както спейт, така и стандартен
банан. При стария дизайн може да се сложите само банан. Спейдове не може. И разбира се, стандартно захранване. Говорили сме за променливо токовата верига. Говорили сме за кабели. Хубаво да си изявете хубави кабели. Както споменах, дизайна е от 1982. Човекът, който го направил, се казва Андани Майкълсън. И това действително е много еталонен човек в аудиото. Тъй, силно ви съветвам да проверите и да видите кой е той, защото има страхотни интервюта, заслужава си. През 2018 година Music Affiliate бяха закупени от Audio Tuning. Audio Tuning, кой си за тях? Това е Heinz Lichtenegger. Даже с него имаме много хубаво интервю от Music, от Munich High End, тъй че може и него да го видите. Някои от нещата, които са променени. Първо, трафа е троидален трансформатор, нали, който напълно позволява да се разграничи левия от десния сигнал с цел да нямате кросток. Нали, в смисъл да не чувате неща от левия в десния и обратно. Това е едно от нещата, които са променили. Изходните кондензатори са ги променили. Преди бяха по 2 за всеки канал, сега са по 4. За тези от вас, които се занимават и с електроника, те са по 10 000 микрофарада на 35 волта. Предусилвателят е, сега ще го прочета, защото, както знаете, трудно ми е да помня цифри, TL071GFET. Нали, ще го видите даже изписано. И това не е променена верига още от оригиналния. Фонопредусилвателът е друга бира. Там е значително по-удобрен и значително по-усъвременен, ако мога така да го кажа. Много интересно нещо е, че това, въпреки че е клас А и поддържа до 25 вата при 8 ома, което е на 25 ампера, ако се наложи по-висока мощ, мисля някакво като пиково, този усилвател става клас Б временно. И те го описват с едно постепенно превключване. В смисъл няма някакво штракане, някаква разлика. Много плавно е превключването и вие реално не го разбирате, че това е станало. Тъй, че дори и това го има, което е много. Да, и общо това е, в смисъл, нищо, че това е усилвател, в сайта на Music Affiliate може да видите още и техническа информация, виждате и как е разглобен, за съжаление искахме да пробваме с яйце как се изпържва, но спряха ни, в смисъл няма да стане, малко по-голям е, по-хубава термопаста е сложена, не знам, приятелите от Setup One сигурно ще кажат, че е ползван Arctic Cooling или нещо друго, сега не знаем. Може да го оверклокне и ще видим. Но да, това действително е страхотен продукт, който действително си заслужава да се чуе. Той ще е наличен в шоурума, по всяко време може да го чуете и с букшелфове, и с floor standing, и нещо, което е чисто усилвател с предусилвател. И е едно старо наследство, което просто доказва, че старата техника е също добра. Нали? Не може да сме само ново, само старо. Има си хубаво и ново, има си хубаво и старо. И слава Богу, имаме компании като Music Affiliate, които действително приемат, че стари продукти са били хубави, добре направени, класически и ги възкресяват. Какво е вашето мнение за Music Affiliate A1? Дали ви харесва, дали е твърде пък ретро изглеждащ? Нали? Споменете какво е. Интересно ми да разбера. И аз бях Тони, до следващото видео.